28-та костенурки бяха открити в двора на фамилната къща на Рашкови, докато полицаи претърсваха с металотърсачи за заровено злато. Сега влечугите се пазят в спасителния център за диви животни в Стара Загора. В момента костенурките са доказателство по дело, така че към момента остават при нас на отговорно пазене. Гледаните от Рашкови костенурки са от двата вида, които се срещат на Балканския полуостров – шипоопашата и шипобедрана. Те са защитени от закона, като изчезващ вид. Тяхното преживяване попада под ударите на наказателния кодекс. Масово хората така ги приемат като домашни любимци, което не е правилно, защото те са вид, който изчезва много бързо от природата на България. Има случаи, в които хората събират костенурки за консумация, вярвайки, че месото им има лековити свойства. Но в този случай категорично считам, че не се касае за това. Най-вероятно просто за удоволствие, което също не е правило. След като приключи съдебното дело срещу Рашкови, костенурките ще бъдат пуснати обратно в природата. Преди това обаче ще се адаптират в центъра за костенурки край село Баня.